свободата на всеки да търси, получава и разпространява информация. Това е една свобода, която може да бъде ограничавана само по изключение. В случая става въпрос за официални документи, които са съставени в рамките на дейността на американското правителство, на американската дипломатическа служба и категорично не може да се говори въобще за невярна информация. Единственият въпрос, който се поставя във връзка с Wikileaks, защото това е част от известната поредица Wikileaks, която така от няколко години вече поставя въпроси на международната сцена. Единственият въпрос, който там стои, е дали това не е класифицирана информация по смисъла на американското законодателство, но за България това не създава никакви юридически проблеми. Мен ме притесни повече един друг текст, пак ще цитирам. Ако деянието не съставлява престъпление, т.е. няма значение дали е престъпление или не, първо не се знае кой го доказва, кой показва дали е престъпление или не, пак се дължи глоба. Значи, това да не е имуществен цен за свобода на словото. Не, смисълът е в това, че ако е престъпление, естествено това ще бъде преследвано по наказателния кодекс, което в случая не виждам как би могло да стане. Но въпросът е, че всъщност тези случаи, в които се разпространява невярна информация според този текст от Закона за кредитните институции, всъщност се налага глоба, която е с доста високи размери. Между другото, това не е изолиран случай. През последните години аз констатирам и ние в програма Достъп до информация една тенденция към едни нови и търсене на нови и нетрадиционни методи за ограничаване на свободата на словото. То не беше дело пред Комисията за защита на конкуренцията от преди 1-2 години срещу медиите на Икономедия, заради това, че са коментирали връзката на властта с определена медийна групировка. То не беше това, че Комисията за защита на личните данни налага глоби на малки местни медии, заради това, че било написано ЕГН-то на някого в нотариален акт. То в нотариалните актове всички знаем, че има ЕГН-та. И когато един журналистически материал прави разследване и така полага факсимиле на нотариалния акт, няма как това да не е там. То не бяха в последно време, има и опити да се реализира... Колкото по-сложно, толкова по-лесно и толкова по-малко свободно. Да. Добър ден сега и на гостите в студиото. Казвам Виктория Стойчева, Асен Григоров и Таня Петрова. Виктория иска да ви попитам аз искам нещо. Здравей, Сашо, да попитам. Ние се познаваме с ученици сме даже. Ама не е това връзката. Не. Сашо, теб не те ли притеснява, че БНБ вика медия? Значи, според мен закона, този член специално, предвижда, ако има невярна информация, съответните банки да пратят опровержение в съответната медия, в случая Биво, ако тя откаже да го публикува, тогава да сезират вас, т.е. етичната комисия, и вие да ги извикате. Значи, за мен от юридическа гледна точка, без да съм юрист, това е абсолютно нелепо. БНБ вика медия, за да иска обяснение или да й налага глоба. Сега, естествено, според мен най-нормалният начин, и това би трябвало все повече да се случва, е подобни случаи въобще да бъдат отнасени до етичната комисия. Истината обаче е, че законът не е много ясен в това отношение. Нищо не пречи, чисто формално юридически, БНБ да си провежда процедура и освен това, нека да кажем съвсем ясно, че поканата на журналисти на разговор в този случай изобщо не е някакво неформално действие. Това може да бъде считано за етап от една процедура, която е открита по този текст и която може да приключи с санкция. В този смисъл аз намирам, че изобщо не са безобидни действията, които са предприяти. Мислите ли, че БНБ ще покани представители на вестник Монт, защото там е излязла същата информация, цитиране същия източник? Много ми е трудно да се сета как би могло това изобщо да стане. Но... И ми става лесно по отношение на българска медия, както виждаме. Очевидно, това трябва да ни показва за това каква е чувствителността на държавните институции към ценност като свободата на изразяване. Както казах, за мен това е просто един абсурден случай, който не му е мястото на този континент, на който ние се намираме. Такива казуси могат да бъдат срещани на по-други континенти. Но, за съжаление, пак казвам,
не е изолиран очевидно случай. Смятам, че просто властта в лицето на различните институции, които я олицетворяват, трябва да се замисли все пак как се упражнява власт, каква е ролята на медиите, тъй като ролята на медиите в едно демократично общество е те да говорят за това, което се случва, което институциите и длъжностните лица говорят, коментират, обсъждат, в това число длъжностни лица на други държави, които са коментирали наши реалности. Добър ден, сега да кажа и на Асен Григоров. Асен, спомняш ли си как се убиват Мухай Банка? С вестник. В случая с какво се убиват с сайт май. Аз сега влизам малко, не съм съвсем в час какво... Ние разсъждаваме върху един текст в Закона за кредитните институции, който няма невинен, дължиш глоба, ако уронваш доброто име на банка. Би трябвало да има една дума необосновано. Ако уронваш необосновано доброто. Там е разковничето. Значи този член казва разпространяваш невярна информация. В случая става дума за информация от изтекли грами. Значи ние всъщност не знаем дали е вярна или невярна и този, който твърди, че е невярна, би трябвало да докаже, че е невярна, нали така? Да, те грамите са особен случай в журналистическата практика, нали, прецедент са, така наречените кейбали, които Wikileaks извади. И са предизвикателство и за журналисти и политици. Нали? Преди 2 седмици в предаването, мисля, че беше Богомил Манчев там покрай цялата истерия около подновяването на проекта Белене. И аз му цитирах в началото неща, които са писани в тези грами за него. Той се вбеси, нарече тия хора дръскачи. Нали, аз му казах, че това все пак е подписано от посланник Джон Байер. Той премиера го нарече в жълта преса, нарече грамите. Нали? Но е факт, че е прецедент, защото това е информация, която се твърди, че е изтекла от някъде, има вид на достоверна, но никой не я е потвърдил. Обаче тя се цитира. Каквото и ние да си мислиме за нея, това е информация, която държавният департамент категорично отказа да потвърди. В случая цитира източника си, т.е. и усилията на БНБ не са насочени към грамата, а към медията, която ги е публикувала. Което също е. Господин Кашъмов, как да постъпят колегите от Бивол? Те, предполагам, също ще направят своите консултации, но вашата позиция каква е? Значи, за мен е категорично ясно. Да, публикуването на грамите по линията Wikileaks може да поражда някакви въпроси, но това категорично не са въпроси, свързани с разпространяване на невярна информация. Нека да сме пределно ясни по този въпрос. Не, Сашо, извинявай, ако информацията е невярна, нали, отговорността не е пряко в медията в случая, точно която така, я разпространява. Да. Именно. Освен това, когато ние говорим за официални доклади, когато говорим за официални доклади, ние коментираме вече информацията в официалните доклади. Тоест, вярно е, че в официалния доклад пише такова нещо. В този смисъл това, което Бивол публикува, е вярна информация, а именно информацията, че в докладите на американския посланик пише това нещо. От тук нататък, вече естествено отговорността, дали пък това, което е отразено в тези доклади, какво е и така нататък, се премества безспорно. Да не говорим, че след като има ясно цитиране, след като става въпрос за това, че това е мнение на едно длъжностно лице, от тук нататък никъде всъщност не стои въпроса, че това едва ли не е някакъв опит на сайта Бивол да представи 4 банки в някакво трагично положение. Напротив, цитира се източник, цитира се, че това са някакви данни. Това дава възможност на един образован читател да се състави мнение, без непременно това да означава създаване на невярна представа за състоянието на банките. И всъщност те да не ходят на тази среща, може би? Защото тя не се е състояла на датата, на която са били. Мога да посъветвам абсолютно всички, които попаднат в сходно положение, е, че задължително трябва да бъде потърсена връзка с адвокат, защото това не са прости неща. И значи журналистите трябва да са наясно, че е хубаво, когато виждат, че се така задават подобни, особено неясни процедури, по които не е имало и прецедент до момента у нас, задължително трябва след юридическа консултация да се действа, защото, както казах вече, подобни покани, разговори и така нататък не са с неформално
значение. Напротив, те могат да доведат до налагане на санкции, които естествено за един сайт са много тежка санкция и не са голяма тежест. Да. Между другото, доста адвокати са се намесили. На страницата на предаването Мария Овагемова също е писала, че при всички случаи подобна среща би била грешка от страна на биволите. Петър Най-малкото, че подобен вид кореспонденция, която е открита в рамките на едно, както се нарича на езика на правото, административно-наказателно производство, кореспонденцията би следвало да бъде в писмен вид, защото такива разни разговори, в които не е много ясно какво ще бъде отразено и какво ще бъде записано, след това може да бъдат използвани също този, който участва в такъв разговор. Но това вече, още един път казвам, хубаво е да се знае. Журналистиката е една много благородна професия, но едновременно с това тя е свързана с сериозни отговорности и в някои моменти са сериозни рискове. Тези рискове трябва добре да се познават. И отговорностите, тук да кажа, също трябва да се познават добре. Хубаво е добре да се познават и отговорностите, но и рисковете не са за подценяване, защото това обяснява 80-тото ни място по степен на свобода на словото. Благодаря на Александър Кашъмов. Има ли пряка връзка, Асене? 80-тото място с непознаването на рисковете? По отношение на ние сме царе да си намираме оправдания и сайтовете, които ги разпространяват, аз все пак имам едно на ум. Работата в медия, тя предполага наистина права, предполага и отговорности, знаеш и в радиото, има нива. Нито веднъж не споменахме кои са 4-те банки. Мисълта ми, когато в една голяма медия се стига до публикуване на определени неща, то минава през няколко нива на отговорност, обсъждане, може да се стигне до едно решение, може да се стигне до друго решение, може да се стигне до решение да се публикува или не. Докато изтекли непотвърдени грами, публикувани в сайт, в който мога да предполагам, че пишат 2 или 3 души, все пак едно на ум около недостоверността на информацията, защото предполагам, че те добросъвестно копират, публикуват и превеждат нещата, но точно въпросът с отговорността е важен. Пак казвам, без да влизам в конкретния случай, това доколкото виждам тук от екрана ти, БНБ са ги викнали на разговор, което ми се струва доста глупаво от страна на БНБ. То е едно много интересно писмо. Някакво сплашващо според мен. Това е вече друга тема. Като случай с Мишо Шамара в вариант БНБ. Ела да ти кажа аз какво ми така че тук няма как да се изкажа в полза на това, което БНБ са направили, но все пак оставам с известни резерви. Може ли аз да кажа също и за Wikileaks? Значи това е нещо много особено. Значи самата Wikileaks, общо взето, знаете, че човека, който изнесе грамите, е преследван, съден в няколко държави, търсят го, опитват се да го арестуват. За последно го видяхме като Жулиета на един балкон. Така че аз даже не бих казала, че това има връзка с свободата на медиите. Това за мен е нещо изолирано. Значи Wikileaks е нещо изолирано. Разбира се, това има общо не е медия. И не е медия, Значи това има връзка с свободата на словото, обаче това изнасяне все пак на секретна информация, на секретни документи, които между другото по цял свят се преследва. Ето, американците си го преследват Асанж. Било препечатва някакви неща, които се отнасят до България. Аз също тук не мисля, че случай е типичен за нашите медии. Би бил типичен, ако всичките ни медии в един момент бяха хванали тази информация за въпросните банки, бяха я интерпретирали по собствен начин, бяха разследвали по собствен начин, бяха дали различни гледни точки, тогава е окей, защото информация, изобщо обществено мнение може да се манипулира не само с достоверност или недостоверност, а например с подбора на момента, в който публикуваш нещо. Или когато не го публикуваш. Или когато не го публикуваш. Защото ако така обаче става много сложно. Ако те имат всички грами, защото просто не качат всички грами. Наведнъж или там в рамките на седмица, на месец да кажат, ние сега днеска ги почваме. Факт обаче от друга страна, че доста западни медии бяха си изключили съвсем официално споразумение с Wikileaks. И това стана? И какво стана? Нищо не стана. Искам да кажа, че нищо. Публикуват ли западните медии? Тогава Guardian беше, ако не се лъжа, един публикуваха и спряха, беше. Спряха. Това е друга